Hã? Haide, frizite! Aveți rește mi să scurtă sâncă! Uhu, тая жена как надига, майко, майко. Але, в това казино всички жени надигат, а и мъжете. Еха. О, аз утре ще надигам, споко. Окей, идвам, ау. Чуваме ли се? Чуваме ли се? Не. Остави го да си мисли, че не се чуваме. Бат, Лестър ще спре ли да ми звъни? Е, бати, б***. Аз съм и така. Ела тука са, ела тука! Аз ще въртя за мистери или за пари, защото парите са ми... Ох, аз залагам на дрехи. Върткай, върткай, моето момче, дрехи да ти се паднат. Няма да е мистери, имаш... Ерви! 2500, айде чао! Аз излизам, бати казиното. Давай, шорт. Може да не гледай как това ще изкара по-лошо нещо от твоето са. Няма, няма. Същото ще. Арпи! Е, не бе, брат. Река ти карпа, левата. Ела тука! Ай, посей сега и ти ще си така спокойно. Няма, няма! Уга, буга! Удри! Уга! И сега ще получиш 1000 експириенс. Не, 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 не. Нищото ще му се падне. А, не. Дано, дано. Дрехи! Айде, тамън, виж, че нямаш дрехи, само тогава ще си да се облечеш. Няма, кой ще облече? Няма, така же съм. Ооо, кола. Здесни ли колата, бе? Ако я гръмнеш, ставам. Стой, стой. Пипнеш ли я, ставам. Чакай, чакай! Аз Сюмрук мога ли да я взрива, ела? Ела, искам да пробвам Сюмрук. Стой. Стой. Не, не може, не мога да я отседам. Махни се от тук, бе. Махни се, бе. Васе не е там. Айде, идвате ли? Не, не пипай там. Идвате ли? Откъде ще тръсим поли последно? Стрелнеш ли, нали знаеш, че не? Ще, ще, търсим! Не, айде. Излизам. Не! Не! Никой не те караш, аз сложих бомбите за него, не за теб! Не ми пука. А, не ти пука, пука ти! Айде, идвайте! Шорт, вземи кола. Вземи тая. Брати, пари. Нямам пари, Василе, кола. Аз ти платих за колата, какво ми се оплакваш, че нямаш пари? Ох. Мухи са. А, ма то няколко хори съм изчук. Да, 10 000. Много си ми оправил, б***. Това ти е за другите коли, бе? Не, за моята кола, която ми щупи ти. Друг като ти я зриви, не плащаш. Добре, защо платих тук, що? Защото си платил за другите! Лексо съм да се платих 10 000! В линейката. Ай, всички в линейката! Стой, стой, стой! Стой! Стой. Е, бати багясал, тъй игра, ще плащам. Шорт, качвай се в... Качвай се отзад! Василе, отзад! Не, той ще отзад. Айде. А, да, то няма място за легла отзад, виж. Караме жокера в линейка. О, като по филма ще стане, сега някой трябва да блъсне колата. Не искаш ли? Ма не, трябва някой друг да се блъсне в линейка. То принципно трябваше да е полицейска кола. Шортлинг, стрелни, стрелни, ще изхвърля лично. Затвори ми вратата, затвори вратата. А, ето. Ама, what? Как бъгнал. Брат, можеше да сме избягали до сега, ако не се беше ударил. И ми звъни на Лестър и ще избягаме. Аз звъни ти. Няма път, нямам пари. Това ще звънна, на мен не ми взима пари той. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Монстъра и Шортлинг. И днес ще правим най-желаното нещо от вас. Тунинг предизвикателство. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате можете на тунинг предизвикателство, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOP.BG. А сега да започваме, че ми стана смешно, не знаю защо. Уоу! Аз съм готов. Как толкова бързо, аква ти е колата, за да знаем да не вземаме такива? Абе, той ме уби! Ела ме пласи отзад веднага. Веднага! Идвам. Ама, то тук има много полиция. Веднага, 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 веднага ме блъсни от... Удари ме отзад веднага. Аз за мене кой ще блъсне, брат? Ето, минахме.
Бягай! Майко мила! Я не се смей! Василе, бусни ли се, бе? Бустаха ме! Не суха! Айде, ето тук ще търсим поле. О, аз вече си намерих. Бегай! Не, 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 няма да взимаш таш. Добре, Не, ела ме! Парцал. Това ми е засига колата. Василе? Какво? Хе-хе, монстъра го изпише това. Не! Гад! Не! Не! Айде, взимай си друга кола! А, окей. А ние двамата сме с пикапи. И тримата. И тримата. Чай, ти какво взе? А, ръстител! Леле, то таз барака, човек освен за филм на ужасите, моята за друго не става. Абе, на монстра май най-бърза. Най-бърза е. Виж, че те минава. А, не ме е минал все още. Аааа, гадняр! Вие влязохте много бързо. Ужас! Айде вътре съм. 199 за ремонт. И правиме макс тунинг на този звяр. Така. Я да го видим сега. Тъй, светлини, добавяме, разбира се, такива. А да го застраховаме, не искаме да го губим. Все пак хвърляме доста пари по него. Така, това си е черно. А, цветове. Това ще бъде оранжево, вторият цвят. А първият ще бъде... кафяво, може би? Да, ето това ми харесва. Да лепнем ембремата ми на Илюминати. Не, не. А, тъй като тя е за офроуд, няма да я свалям надолу. Ще сложим турбо, разбира се. Охо, гуми, гуми. Офроуд гуми. Ще взема ето тези. Ще сложим и дизайн, разбира се. Ако нямаше обаче тия дръскотини, щеше да е... А, и моята има дръскотини, не се притеснявай. Тя цялата е ужас. И сега остана да добавим отдолу неони. Така, ето такъв. Е, добре, аз съм готов. Мале, то твоята е като танк. Ти със винено червено ли си? Да. Чакай да не ме удари. Добре, хора, започваме с моята кола, която макар и след боята има доста дръскотини по нея. Но пък те я правят доста яка. Гумите много ме кефят как станаха. Отзад има място за доста неща. Не ми харесва, че тук няма капаче. И реално каквото натоваря може да изпадне. Интериорът, какво да ви говоря за него, я да го видим. Така, охо, имаме цигари, имаме кола, въпреки че не пуша, нека ги има. Защо не? А, тук има някакъв труп, кой го убил, бе? Как са ни останали? Двигателя трябва да го видя ето така, защото това нещо е твърде високо. Оп, ето го и него. Изглежда ужасно. Това мога да кажа. Следва колата на монстъра, която е офроуд кола. Охо! А това розовото, защо си го сложил? Човек, това ми напомня на The Witness! Вау, окей. Хубави джанти, хубави куми си сложил. Отново имаш дръскотини. Двигателят изглежда 100 пъти по-добре от моя. Мой изглежда като двутактов. Колата на шорта обаче е трепач. Винено червена, огромна. Гумите са брутални направо. Само заради джантите бих гласувал за тая кола. Тези са направо трепач. Добре, нека я видим и отвътре. Другата страна. Ай, не си, не ми даваш да се качвам, а? Гадняр. Все едно ще я открадна, ей. Чай са. Ай, отвътре няма никакви екстри. Пу, ужас. Много искаш. Жалко, жалко. Отвън е трепач, ама отвътре... Охо, имаш и такова затеглено отпред. Идеално.
колко пари даде за тая кола? Не знам. Е. Ако я даваш ефтино, бих я взел. Чай! Брат, какъв ти е капака на тебе? О, добре, затвори се. Моя не се. Е, виж колко пояки. Я да видим на кой колата ще бутне. О, моята е само с задно, а твоята е 4x4, въпреки това те бутам. А, не ме буташ. Айде де. Равностойни сме. Ама твоята е 4x4. Подава. Айде. Айде с мене. Айде сега да те видим, Василе, айде. Бутай сега с шорта, бутай с шорта. Е, така не е честно. Я бутай с шорта. Айде ще бутам с него също. Да видя кое теле е по-силно. Ама ти спря да въртиш, ти беше набил ръчна. Глупости говориш. Аха. Отпуснах гъста просто. Доближи се, доближи. Давай. Пак аз съм с... Давай. Бутай шорт. Аааа. Кво стана, бе, монстре? Мале, къде го изпратя така? Удри! Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод, надявам се да ви е харесал и да ви е бил забавен. Ако е така, искате още не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!